светлини и убежища. Така е озаглавена изложбата на Бисера Вълева в галерия Арте. Ето какво споделя по повод на нея художничката. Често смятаме, че напускайки едно място с познати предмети, лица и събития, напускаме и спомените си. Пътуването увлича. Но, местейки се в различни географски точки, откриваме еднакви води, които влизаме като същите хора. Анелия Николаева допълва. Тънко чувствителна за нюанса в пряк и преносен смисъл, Бисера Вълева не се задоволява с формалната външна ефектност на нещата, както в живота, така и в творчеството си. Тя винаги се е вълнувала от идеята за преливащите се граници, от представите за преходното и мимолетното, и в тези средоточия отново открива възможност за тълкуване чрез избора на техника и материал, избирайки ефемерността на деликатната природа, на акварела и хартията.